какви са проблемите на българите зад граница и как държавата може да им помогне. Увеличава ли се броят на заявленията за българско гражданство? Очаква ли ни по някакъв начин нова вълна мигранти от Украина и Русия и то такива, които са с български произход? Темата коментираме с директора на Изпълнителната агенция за българите в чужбина Райна Манджукова, която е при мен в студиото. Добро утро! Добро утро! Така както ги формулирахте тия въпроси, имаме горе-долу за час-час и половина разговор. Важни са, за това са и много, но да започнем, може би, с най-актуалното, понеже виждаме, че наистина идват нова вълна мигранти от Украина. Как може държавата да помогне вие като от Изпълнителната агенция за българите в чужбина? Точно този въпрос съвсем не е към мен. Има си Държавна агенция за бежанците в България, която добре се справя с това, но тъй като от началото на годината, аз още бидейки в неправителствения сектор, точно започнах, за това ви питам. Да, и ние тогава се срещахме и с вас, макар е по интернет. Аз не мисля, че тази вълна ще е толкова силна, колкото миналата. Но от друга страна, забелязвам, че в тази вълна всъщност има повече неща за мен, за работа като агенция за българите в чужбина. Защото тогава, в началото на февруари, българите от Бесарабската част на Украина бяха по-малко. Ако говорим за този сегмент от бежанците, за хората с български етнически произход, с нашите сънародници, това бяха предимно от Таврия. И те в момента сравнително добре са се интегрирали в българското общество и с помощта на неправителствените организации, като нашата и като други, и с помощта на българската държава, но така или иначе те са се намерили място в нашето общество. За съжаление, голяма част от тези наши сънародници в момента са в територията на временно окупираните територии на Украина и там насоката на помощ, изобщо на взаимодействие с тях е съвсем различна. Това е съвсем различна тема. Що се отнася до бежанския поток, тъй наречения, от територията на Бесарабия, т.е. на българите, които са в Одеска област, така да сме по-ясни на зрителите. И в началото на войната и сега не се забелязва особено много хора, които желаят закрила в България, тъй като, слава Богу, тези части на Украина са сравнително спокойни в момента и напротив, нашите сънародници там приемат те наречените принудителни преселници от другите региони на Украина. Селата, които доскоро страдаха от запустяване, както и на много места в Европа, в момента са препълнени именно от такива преселници. От казвате, че ще имате повече работа. Това означава ли, че повече наши сънародници се връщат обратно в България? Какво искат? Идват при вас? Обаждат се в агенцията? Какви са хората, това които е много идват, хубав за да въпрос. Поискат документи? Това е много хубав въпрос сега. Документите и агенцията за българите в чужбина, това са различни неща. В анонса споменахте за заявления за българско гражданство. Нямам никаква идея колко са заявленията за българско гражданство, защото това е Министерство на правосъдието. Да, отскоро агенцията ги за българите. Не, те никога не са били при нас. Ние просто издавахме удостоверения за български произход, което е един от 9-те документа. Иначе Министерство на правосъдието си е приемал. Това, между другото, не е ваша грешка. Това е една традиционна заблуда, едно традиционно объркване, не зная по какви причини наложило се в общественото говорене. И ако ме питате за моите задачи като директор на агенцията, това е една от тях. Една от тях е да върна доброто име на агенцията, изцапано от събитията, за което всички знаят. Напишете в агенцията, в интернет агенция за българите в чужбина и първото, което ще излезе като информация са арести, паспорти и така нататък. Няма да излязат прекрасните ни детски конкурси, които правим от десетилетия. Няма да излезе наградата Българка на годината, която отчита ролята на българката за запазване на род и родина. Няма да излязат именно тези неща. Именно за това хората си мислят, че вие издавате документите. Именно, точно. И за това моята идея е да върна доброто име на агенцията. Да разберат, да припомня на
обществото, както в България, така и в чужбина, че тази агенция е създадена преди 30 години и ние в петък с колегите, с всичките колеги от първия ден до днес ще отбележим този празник на едно наше си тържество. Създадена е с цел да формулира и координира държавната политика по отношение на българите в чужбина. Какво трябва да се подобри в държавната политика за българите в чужбина? Държавната политика трябва да се събере на едно място, бих казала. Защото не е вярно, когато говорят, че няма такава политика. Напротив, например, в сферата на образованието от 93-та година насам действа постановление номер 103, което осигурява възможност на българи от чужбина да учат в България. От 2009 година имаме програма «Роден език и култура зад граница», а по-късно и постановление на Министерския съвет, което пък подпомага българските училища в чужбина. Разбирате ли? Едното за в България, другото навън. Така че, примерно, в сферата на образованието нещата работят и то от много години. Връщайки се към прословутите паспорти, в крайна сметка в българското законодателство винаги е имало преференциални условия за получаване на постоянно продължително пребиваване в България, за получаване на гражданство въз основа на българския произход. Така че не може да кажем, че няма държавна политика. Проблемът е, че държавната политика е сегментирана. Проблемът е, че приетият 2000-та година закон за българите извън Република България е мъртвороден, той не работи и всъщност една от големите задачи в тази насока е миналия парламент, между другото, Комисията за политиките за българите в чужбина много сериозно се беше заела с този въпрос и беше направен един обстоен анализ на закона и направени изводи, че трябва да се работи върху нов закон. Надявам се новото Народно събрание да подеме тази инициатива Имаме една обща формулировка. Някаква равносметка за изминалите дни, откакто започнаха по-масивните удари в Украина. Има ли повече хора, които са се свързали с агенцията, за да докажат своя български происход? Защото нали, това е основно там да покажат документите си, за да им дадете този документ, който им трябва за българско гражданство. Един от тези девет. Сега, значи, първо, по никакъв начин тази вълна, смисъл войната, по никакъв начин не обославя някакъв нов поток по отношение на българско гражданство. И това е защото България много бързо реагира по отношение на закрилата и сме една от първите страни, които приеха рамковата директива за временна закрила. И всеки, който дойде в България, на момента получава удостоверението за временна закрила. Подчертавам го, защото в някои европейски страни за това се чака месеци. В България документа за временна, удостоверението за временна закрила се получава веднага, а този документ дава на всички бежанци, не само на българите по народност, всички права на практика, които имаме и българите, даваме възможност да работят, даваме възможност, гарантираме здравно осигуряване, нали, което те сами да си плащат и така нататък. Тук въпросът е по-интересен, бих казала, от гледна точка на това, че още от самото начало, ние отново се връщаме към бежанския поток, от самото начало на войната, така българските власти, българската статистика по-скоро бе изправена пред един много специфичен казус. Сред хората, които дойдоха в България с тези първи вълни, имаше много такива, които вече са получили българско гражданство. И те са влизали с българските си паспорти. И съответно статистиката не ги е отчитала като бежанци. Фактически сме имали по-малко в данните.
Да, но в същото време тези хора по същия начин като другите нито имат къде да живеят, нито имат препитание и така нататък. Тоест, но и тук България реагира доста бързо, защото още през април месец бе прието едно постановление специално. Виждам, че времето ни притиска. Ни финални думи. Да, едни финални думи. Все пак бих искала да се върна към 30-те години на Агенцията за българите в чужбина, която е една институция, създадена именно с цел да обедини в себе си всички политики за българите в чужбина. Една институция, оглавявана от българи като Георги Данаилов, Гиньо Ганев, Вера Мутафчиева, Пламен, професор Пламен Павлов. Една агенция, която действително винаги е била място, където се акумулират всички проблеми, но и предложение на българите в чужбина за по-добър живот в България. Агенцията за българите в чужбина в днешния вид има за амбицията да възстанови това добро име. Благодаря ви много за този разговор. Райна Манджукова в България сутрин.